Скъпи ямболии, знаете, че от няколко дни констатирахме, че в градината с някакъв проект, който никой не го е виждал, започнаха една вероломна сеч на здрави, хубави дървета. Никой не знае какво ще се прави, никой не е виждал този проект, обаче казват, че ще съдят 300 и няколко млади фиданки, която ще стане много красиво, но в момента се изсича една вековни дървета се изсичат поголовно и изчезват. Благодарение на медиите, които показаха така добре хубави кадри, как цели камиони натоварени изчезват един след друг и един до друг с багери, които са вътре. Всички вие знаете каква е картината в момента. Не разбирам кой е този човек, който може да отсече дървета. Той явно през живота си никога не е садил дърво, за да знае как се грижи, как се полива, колко време чакаш за да порасне, за да почнеш да му се радваш. И сега на мястото на тия 70, 80, 90 и над 100 годишни дървета ще има малки фиданки. Оголено е. Паркинг, 2 паркинга, 3 паркинга в градската градина. Това е нечувана идиотщина. Това е парк. Направен е точно хората да избягат от колите, да избягат от бетона, да избягат от асфалта и да отидат спокойно да се поразходят, да подишат чрез въздух. А не вътре в самата градина да вкарваме 200 коли. Затова сме направили една петиция, която ми си искаше да е тук господин кмета или някой от неговите заместници, защото доколкото се чувства, той е на вашата Испания с неговия приятел Нечко. И да, много ангажиран. Любимия отбор Барса. И ние от нашето свободно време, за да контролираме какво правят те. Не е само този проект, който е минал без обществено обсъждане. Вие всички знаете един друг много наболял проблем за ямболии. Кой от вас е виждал проекта за депото? Кой е правил сметка, че те самите не са правили никаква икономическа обосновка? Но важното за тях е да усвоят, както го казват, европейски средства в момента. А какво ще правят с тия европейски средства? Какво затриват? Как решават съдбата ни и съдбата на нашите деца за бъдеще? Това въобще не ги интересува.